аз се смързав от студ. А Македония нищо не ми даде. А и на Светот Симодалов и се вика, ние сме много благодарни на един добри Бог. Он е сам по себе настанат и сам се работи с Infinite Power of един во Zero Time се завършва работа. Македонци не са способни да ми дадат ни един динар на него. Социалната помощ не ми я дават, що ми е загарантирана со изпълнение на сите услови от овакото. От законът за да ти го имам како се викаше. Да ти имам како се викаше. Да ти го имам законът. Тоа е договор, не е закон. Обществен договор. Кој имаш надавање на гласачи, кога следиш разположението на мнозинството, да не е закон. Статистически не се владат закони. Идеш кај Архимед. Викаш, Архимед, една реченица, ама да е закон. Ето вика, големините се върнат тежа на разстояние от центърът на лостот, реципрочни са нейните тежини. Точка. Ай сега прави граматичка анализа. Комплетна граматичка анализа е, що е теория в Евротин. Се вратиме на темата. Македонците мене нищо не ми дада. И Далай Лама ми даде. Далай Лама от Тибет. Я не го... От Винам го дознав. Винамп. It really whips the Lama says. Което е Вин Лама, да? Лама. Не имало животиня Лама. Ама просто Далай Лама. Далай Лама е иначе... Той пациентът от Център за ментално здраве влае. Значи бе Далай Лама. Не би я не сум Далай. Сум Аятолах Далай. Дано е. Аятолах Далай е. Друго, ако Далай Лама е супер било. И няма да бидам само я. И Адриана Лима ке биде. Далай, Адриана Лама. Че се групирам. Че ми се засетила и взимам. Ке фула. Монодрама не да е. Сам си избери със себе. Питаме да му е ясно, що се случва с себе. Денес. Защо македонците се стопирани да влизат в Евро? Ще продължам с интервюто. Само под услов ВМРО да се симне от власт. И да оди на южен пол да живее, кой е с ким. Цяло ВМРО. И сите, що бяха за ВМРО. СДСМ да се врати. И аз ги имам прем четвърица. Ти почуме? Може би не. Той остана от СДСМ. Бранко Царанковски, Зоран Заев, Радмила Шекеринска и Игор Иванов. Игор Иванов ми беше школски другар. Раде Йовчевски Коцагин гимназията. Он беше, него викахме ученият. И беше над сите. Он не беше ученик, он беше бубалица. Знае да прочита и одма да запамти. И одма да ви изрецитира. Јас сум се знајкото. Ама добро, нека бидо учениот. Ја не проблем. Не проблем. Не се бунам. Нема да се бунам на Игор Иванов. Игор Иванов имаше министър за вътрешни работи в Русия. И гледай сега, що е джекпотът на ОАСС. Също, всеки нареден момент се е джекпот по джекпот. Он малечък, па по-голем, па най-голем, па ептен голем и утописки най-голем. Гледай сега вака. Македония е спречена да влезе в НАТО и ЕУ. Що майка бара Македония в НАТО, да те прашам? Македония е един най-ститното нещо за Кина Янг. Македония и Кина имат исти бои на знамето. Цървено и жълто. Македония има една огромна звезда на центърът. А Кина има една централна голема звезда и 4 околни мали звезди. Македония и Кина трябва да инициира зато Хималаянс. Ovo je NATO 10 на 18
А овие они се најголема Македонија и Кина се најголемата алијанса, ама они се затоа. Не малото нешто. 10 на минус 18. Човекот не може да се справи со поголеми и помали броји од тоа. Човечкиот мозок не го бил за ништо. Сервирате ми го за дурачек утре. Ако ве импресионира моето сваќање на работите, ако ја оставам силен впечаток и ја денеска паднав на колено од што не беше очистена улицата од мраз. Споредната улица. Ој се чисти само по главните улици. А по споредната улица ја држав со точкот примерно. Паднав на колено на него. Се лизнав со точкот и точек имам. Зашто имам точек, зашто немам кола да имам. Немам кола. Не ми треба. Не ми треба робокап точек. И license to kill. Со стрели. Кинески стрели. Модернизирани од страна на Западот. Сега вака е работа. Македонија е закочена од Грција. Од Хелада. Што е проблемот? Проблемот е името. Ама гледа што е финтава. Што сакаат што викаат грците? Прво грците викаат. Зашто грците први не може да се викат. Не, македонците прогласуваат устав и преамбула. Викаат, ние сме Репаблик of Macedония. Тоа е нашиот идентитет. Него тоа ме за жива глава. А овие грци викаат, не бе, вие не сте Репаблик of Macedония. Македонија е грчка територија во Северна Грција. И што се? Како да се викаме? И ме прашува, добро Грцио, како се вика? Како се уште да се вика? Викате се форма Југослав Република of Macedония. Преги, виром и ја викат, не може, ние сме Република of Macedония. Тоа не е. И ти тоа не го гарантираше со Авне, и ние го усвоивме со Аслам, и ти да го знаеше. Ама гледате трикот. Грците се управо, македонците гумна да јадат. Грците се управо од прва. Од прва 100%. Не е 100%. 1,000,000% се управо. Да видиш зашто, да видиш зашто. The former Југослав е фраза, секвенца од зборови, од цело име, кој што го зачувува зборот Југославија. Македонија не е на друга југославенска држава, остаток од Титова Југославија, не се вика поранешна Југославенска република. Ако Македонија одбие да се вика поранешна Југославенска република, ќе се заборави постојањето на Југославија. И Тито никад не може да се врати. Југославија никад не може да се врати. Аме тука уште нешто да дем. После да форма Југослав Репаблик of Macedония. Ете ви го Репаблик of Macедония како што вие осагате. И исполнат вие и на вас кефот. Ама вие грците не се неверојатни. Кој го смисли тоа? Ја да му честитам лично да дим. Ја вака ќе му честитам. Најдете го, ова што паднав на колено денеска, нека боли до крајот на животот. Тоа е во знак на чест. Ја да не го паѓам на колено. На едно колено. До крај на живот нека ме боли во колено. И ако треба и ногата сечете ми. Тоа е супер генија. Кој беше смисли тоа? Не знам. Нека ми се јави. Нека ми пише на Facebook. Има уште тука. The Republic of Macedonia, ги зачува македонците, како што они се сваќаат. А македонците, финтата тоа што македонците не се сваќаат никако да. Македонците не се знаат себе. Војнот на конј, Александар Македонски, е тројанец. Прашите го Касперски антивирус. Во доменот на овако, на интернетот. ВВ3, World War 3. Прашите го Касперски. Војнот на конј е тројанец. Македонија е поразена. Македонија беше дадена све. И беше дадена злато, пари и свашта. И беше дадена богатство. Да ти Македонија гради. Ти си фримесанри, слободните градители на светот. Да слободни градови.
Сега гърците имат право, сега гърците имат право на цяла територия на Македония да наредат блокови и да направят неголемата пирамида на света. Да направят Ептен, голема светска чува. И аз нема више тук да видам. Як идам от екватор. Слушай, майка ми и вика ми. Брат ми, ке го оставам тук да потоне. Защо он се откажа от мене. Я му реков, я не го избъркав от дома. Я му реков, ако ме напущаш, брате мили, сега, ако ми е най-тежко, више никад да не си ми се появил, ке ти избришам от пустението. Нема реинкарнация за тебе, нема възкресение за тебе. Брат ми, Đorđe Karadjogov. Що не ми даде ни един сбор? Я милион поръки му пратив. Он е кредитно способен. Он доби и кола, он доби и стан, он доби и деца, он доби и жена, он доби и работа. Работи като судски извършител. Администратор на судски извършител. Взима плата. Он е кредитно способен. А я що имам? Мене не ми даде социална помощ от септември, октомври, ноември. Да не знам, аз съм декемвриската. Що имам на сметка? На майка ми пък я блокира сметката. Защо? Евана. Не сме платили струя. Според бяха 4 сметки. Я викам, според бяха 4 сметки. Я викам, Евана вика, имате наут за изключване, 4 сметки не сте платили. Кажи ги броевите на фактурата. Кажи го ти броят на користникът. Броят на користникът е той. Марица, къде Đorđeva? Девица Марица. Жена там си 26. Да, Марица. Налог за изключване се отнесла на сметките от 616, 677, 1030 и не знам още колко. И я викам, ти го разбиям той налог, с това ще я платам пола долът. Оти сум нема да платам. Поради социалната политика за труд и социална... Freemasonry Ring. И Township. Садам Хусин не беше толкова лошо. Въмърът цел трябва да биде обесена площад. Да висят глави. Колампиони, не елка. Да се направи нетворк. И всичките въмъръци да се обесят на площад. Въмъръците не... Самите въмъровци им се достати више да нам предуват Македония. Да градат. Они нямат инициатива да градат. Они добиват само инструкции от Западът и от Европа. От Америка и от Европа. Ай напред е този проблем. Ние ги възбудим Светска банка, монетарен фонд, Bill Gates Foundation. Има и Illuminati, Temple, и Freemason Society, и Society на Bilderbergs, на Хенри Кисинджер и Девид Рокфелер ке ви даде пари. Няма проблем, Македония. Ама да видиш, що е финта, да видиш, що е финта. Я ви викав, имав обявено на моят вебсайт, македонци грешите. Александър Македонски не е добър Полинаров. Сте го слушали ли вие Iron Maiden сте го слушали ли? Александър the Great. Що вика? My son, ask for thyself another kingdom, for that which I live is too small for thee. Он е мегаломан, сака света сграбчи. Освои се на земята, вика, не съм сит, нищо не да не се. Сега покажа съм мечът на слънцето и да со конь без криля да го свами слънцето. Браво бе, добро, да те прашам. Колко люди уби Александър Македонски на падът на своето освоение, в своят поход на освоение цел свет до Кина? Колко люди уби? И он е добър? Добро, нека биде. Архимед колко люди отбрани? От Римската империя? Всички ги отбрани. До края на живота. До 89 години. Цел време бранеше. Он беше един бранител на кралството на кралът. Кралът беше. Кралът цел време се метеше на Архимед. Архимед да чува и Архимед да брани. Архимед вика, няма проблем, краля. Еурека, издуват банята и се среща гол.
Има уште нешто тука, да, фирм овако. Формер Југослав вика. Југославија. Тоа е Јужната Федерација на Словени. Ама Тито во химната на Југославија не пеше хеј, Југословени, још те живи решта на наших дедова. Тито беше хеј Словени. Не вика Југословени, вика хеј Словени. А хеј Словени, знаете колку се словените? Што излегуваат од позади Карпатите и што се раселени цел свет. Русите се тие. Советскиот сојуз. Латвија. Секаде каде што ја има кирилицата. Грузија. Ѓорџија. Све е цело. И нема више Европа. Европа више не постои. Што ја дели Азија од Европа? Една планина Урал, една река Урал. Не е тоа подобро, не е тоа добро, подобро. Не е тоа. Можеш 100 тунели да направиш. Од северна кај југ. 100 тунели да можеш да направиш. За Магрев возови. Каде е Путин? Путин е у Русија. Што ти е тоа бе е у Русија? Европско, азиско копно. Тинка. И ставила ограда од бетон. Што е помлад од мојот бетон. Ама мачката ми вика, јас сум Хербаб, ќе се протнам ако е тесно, ја ќе се протнам, нямаш ми да се качам, да се прескок. Мачката се качува и на кров. Си да се чудат како. Не е тоа граница. Не е тоа граница. Ја немам граница на мојот двор, освен границата што ми ги стави Динка и овие. Такова мафијаши. Од запад, Македонија доби ударец до Вардар. Западњачки. Албанци направи конфликт. Американците организира конфликтно сценарио. И Албанија освои пола Македонија. Се до Вардар освои. А знаеш што е прво уште ovo? Гледај ги знамињата на Македонија, Албанија, Црна Гора и Косово. Косово има плаво, жолто и бело. Заедно со црно и црвено на Албанија, тоа се сите основни бои. Реални. А Македонија има жолто-црвено, исто како што има Црна Гора жолто и црвено. Тоа е матрикс формација. Свастика формација. Македонија има една звезда, Косово има 6, 7, 8. Значи тоа е по вертикала од исток. А по вертикала од запад, Албанија има двоглав црн орел, а Црна Гора има двоглав православен орел. Он држи топче со света вода и меч и нож. Знаеш ли што нема бон стил? Бон стил не Квор не направи бон стил за да црпне нуклеарен ураниум. Нема тука наѓавање на ураниум. Бон стил, знаеш што значи? Бон е коска, а стил е челик. Бон е коска, а стил е челик. Знаеш ли што е тоа улосот? Ригидна прачка. Ептен цврста ригидна прачка. Зашто е толку цврста ригидна прачка? Зашто не се витка? Затоа што НАТО направи равнотежа. Детерминантата на оваа матрица Црна Гора наспроти Македонија е минус Косово наспроти Албанија е еднакво на 0. Тоа значи дека го воспоставил, удрил, не го воспоставил. Тоа е ова на мирот. Нула детерминанта. Детерминантата е 0. Значи, овој регион е тотално во равнотежа, во апсолутен мир. И он си врти, си динамички може да се ротурира. Само ќе обърнеш со матрицата косинус А минус синус А. Синус А, косинус А. И он си врти. Со време си постои. Си обстојува. Тоа е пропелерот на хеликоптерот. А доле имаш оска и крукче едно. За да, како што врти пропелерот? Он оската ја врти долу незината симетрала. По стубот. Не усукува.
Има преведувач. Има преведувач на кружното въртене на оската, само около себе. Преведувач на бокс. Боксърска ръкавица. Преведувач на боксърска ръкавица. И тази боксърска ръкавица е нон-стоп мала. Бам! До Вардар. Бам! Па назад до Йонско море. Па бам! До Вардар. Той е енджин. Що ми е каля? Окей. Айде. Нямам батерия. Той е боксърска ръкавица. Той е клип и цилиндър. Я го возя в Биг Бен трейнът. В Ларс Харден Колайберът. Колко свати в това? Аз съм последният от гейците. Овие правят. Аз съм шампионче и светица. И аз возах по Ивент Хорайзон. Аз го допрев дното на църната, на най-голямата от църните рупи. Църната рупа е направена от материал Оникс. Най-драгоценният материал за Каприкон ярци. Ониксът прави бел Оникс, прави църна магия. Македонио, пострами се. Да ти имам късот начин. Ай, чао. Съда съм да се вратим на вас. Sve što napravim ВМРО, ima da razkrčmime. Ќе пиеме виски, ќе пиеме текила, ќе пиеме джин тоник, ќе пиеме кока-кола. Ќе се ебеме, ќе се множиме, ама sve što е ВМРО-ско, има да го паништиме. Нема да го паништиме, ќе го пратиме у Индийски океан. Не у Тихия океан, у Тихия океан. Ќе им даме сплав, нека живеят цело време на сплав. У Индийски океан. И нека молят Богът Аполон да не оправя. Айде, да здрави Македония, честително на Македония. Ой, що направил? Направил цилиндъра. Гледай какво направил. Не можеш ти да видиш. Имаш ти това, има. Има кругче с внатре квадрат. Ова е ураниумова капества. А отдех има цилиндър, торпедо, цилиндър с кругче и пауза, знак за пауза. Ова е пълно с deuterium и тритиум. И вика, я инициирам нуклеарната фисия на ураниум 235. Изотоп обогатен ураниум. И той освободва огромна енергия и ова му прави фузия на deuterium и тритиум. И опс, хелиумови бракови. Deuteriumът е девойче, тритиумът е мъжко. Хелиумът е брак от нивни, а неутронът е нивното дете. И еднакво една веца на квадрат. Ки има много гумна за ядење. Той е 17,1 мегаелектронволти. 17,1 мегаелектронволти. Не е това много. Ако викам мега, електронът е много малко поведнъж. А волтът е 1. Претвори в джули, той няма ни 0,009. Види го знако кава. Не можеш да го видиш. Отида на твой телефон. Кругче с внатре квадрат. Квадратът е. Кругчето е таткото. Не, кругчето е майката. А квадратът е таткото. И ти прави Secret Geometry. Full movie. Айде доста. Ти да вършим. Прашите ще стакате. Прибирам факови. Frequently asked questions. Мога да на моят сайт www.3. Добре. Не знам какво беше. Ти добиете линк. Айде чао. Доста батерия нямам. И аз нищо више нямам. Се потроших. Не можем више да се основам на Македония сами взема. Ми го крада. Плаца тук от позади. Аз имам септичка яма в този плац. И има тази септичка яма има капак. Значи и тя функционално го користам, той имат. Ако ми си кава весна на тракче, покойна, зато е покойна. Защото прави криминал. Тато гледа все. Тато Вася е сега. Он шива се. Он гледа. Насред ручек и клапна главата. Си да се чута защо бре. Ой, тракче дойде на мама плачейки. Ми имаме весна. И сега ти кажем защо бре. Она се направи квази газда на моят имат. И вика,
му го продавам на Раде. Не знам кой е той Раде, ама Раде не е тука. Раде го дал на фамилия Тетовци и они изградили куча вързмата септичка яма. И сега го проблем на него. Септичката яма капахът неприступачен под темелите на комшията. Ще ми го кръв земището. Как да очистим на него? Не, ние не сме водили сметка да чистиме, да не чистиме. Ние само серехме. Ядахме и серехме. Ама септичка яма се препълни и почна да реизвират комната от долното лице. Отгоре си плуваме, септичка яма препълна, няма къде няма що више да събира, реизвира от долното лице. И ви викат, без тия направите, те ги се заразят децата, айде да видим, вие ще сте направили. Плати вече 2000 денари, викам, двойца шиптари, нека найдат къде е септичката яма. И си да вика така, и водовод, канализации, си да вика, ето се го отворят на септичката яма. Ето го отворят на септичката яма. И ке ви викнаме, ние ке ви викнаме цистерна, ние ке ви очистиме се. Само не го капака на септичката яма. Може да се отвори, да се пътне. Може ли преко долното вече да увалиш шмукалица? Не знам къде е. Я никъде не знам, що имам. Не знам само моята соба, да ги има компютър и телевизор. И точно. И мобилен. 2 мобилен, 3 мобилен. И фиксен. И аз съм тогава информирал. И кой правят шиптари, ова покажува под темата на шията. И що правим сега? Няма проблеми, аз всеки действително, я ги първо за своя, само не да ми рушиш кутията, да ми го бараш името от нас. Ке ти поставям водовод от разче. Ще ми водовод от разче да дадем. Той стерилизиран, хлориран. Я имам природна вода от пумпа да дадем. И в моята пумпа вложих семки мои семки на моето петисуване, моите сперматозиди. Коя женска ке дойде да се напълни шиша вода от моята пумпа, има да затрудни на безгледен начин. И аз си гарантирам. Девица сама нека биде. И да не биде Наташа Андреева, родена 6-9-1977 година, що живее на Димитрака 72. Наташа Андреева нема от мене. Наташа Андреева нема смелост više ни глас да ми каже. Она може и умрена. От сите тия параки аз ще ги пратя. Аз цяло време пишу. Баров мислене. Она нищо не ми каже. Нема право на сбор. Я не съм я забравил. Ама вика, не, грешна съм. Не можем да спорим. И се... Може си го изтекла язика. Не знам, може жива, ама си го изтекла язика. Добро. Да ви даде Господ, Бог, Путин, най-големият от изтокът. Да пукате от добрина и да плачете от радост. А и да ви дадам и аз, от мене па да я ще частно. Утописки тип на сиромащия, така да и вашата всекодневна сиромащия я снема. Айде, опичко мате. Не съм задоволен. Незадоволен, Елен. Той, основна школа. Чао. Ено, шоу.